Така, имам един български традиционен инструмент. В околните държави също се среща така наречения кавал. Чували се с деветата дупка на кавала, дали сте чували за дяволските дупки? Ето тези дупки тук, в края на кавала. И има поверие, че така в древността лошите сили са свирили на тях. Ние ще свирим на нормалните тези. Едно. Колко са? 9. Това е всъщност от албум на Dream Theater, това е прогресив банда. Може би някои знаят за Dream Theater, други може да не знаят. И да им просветни тази идея, коя е тази мелодия, но като цяло човек може да свири и в една лятна баня. И по-прости мелодии, като до ре, ми фа, сол, си, до. Нататък просто продължавайте да се опитвате да свирите с две ръце, ако някой от вас хваща инструмент. Дано да ви повлиям в тази посока. Музиката не е за изоставяне. Чао, до следващия път!